Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Отвори небесата, помазание излива.
baštini probodeni race. Do koga dušata mi šte je vskrapta. Zdrav te čudesa, pomaži
едно бистро ти чудеса. Ау е свето панина, лана и сърцу те никъде, родава тута кана, ме застима за тежа в мае. Хвалина то барола, словина ма тут, а ти си я. Кай манге девла думуян, тушу журат манге чурда. А если тут гванина, на май сарту те никаде, рудава тут да гана, меса зима за тежа в мае. И гванина то баруан, словина ма тут, а ти си я. Кай манге девла думуян, тушу журат манге чурдан. На бистратен чудеса. Помажинен ман, те хвали на... Добре ти, къде ми иглата? Да, там ще е иглата, 20 лева дари гопи ракията. Да е жив и здрав, Бог да го благослови. И биби асе! И бивяски. Дава на младото семейство един комплект чашки. И 20. И 20 лева парична сума. Бог да го благослови. Амин. Е, сервизи е 5 лева. Айде. Да, стоя 100 тава в папус. Айде тава, са сте десна за бабе. Бог да вам поскупи. И ви. Живи и здрави да си. Бог да вам благослови цялото семейство. Аз съм тя и не ще чуя. Да, това беше от тази. Не нужда да ти взете му късам. Да. Ножи. Нашти? Нашти. Каре не е означено. Каре не е означено. Каре не е означено. Еми, аз искам да добавя нещо, защото така не сме се събрали всички, къде пастор Мишо с част от служителите си. И вярваме, това, което Бог прави в нашия живот е много ценно и много важно. И сме се събрали да осветиме тази къща, защото е нова. И вярваме, както Библията казва, че Бог ако е примахнал старото ни естество, старият ни живот и дава ново, така е, и влизайки в новия дом, те решиха да благодарят на Бога и да осветят къщата си. И сме толкова щастливи наистина да имаме такива съработници, да знаем, че по всяко време, викайки към Бога, той откликва към нашите молитви. Но истината е такава, че като знаем, Бог е този, който прави всичко в нас, ние се смиряваме. Защото къщата се оставя, наследство се оставя, но вечният живот е дар от Бога. Вечният живот е дар от Бога. Затова вярваме това, което сте постигнали, това, което сте направили, просто да бъде за Божията слава, да бъде за Божията слава. И като семейство е много важно да знаете, че тази стая, тази къща не дава любов. Любовта сте вие. Домът в един дом, любовта, мазилката ни я дава. Хубавия телекот ни я дава. Хубавото обзавеждане, любовта ни дава. Бог го дава това нещо. Когато вие сте единни,
и когато имате мечти, изследвате вашите мечти. Къщата е място, където да покажете любовта на Бога и любовта между вас. Но затова не ще осветяваме и вярваме това, което Бог прави в живота ви, да бъде 100% издигнато името на Христос. Аз много се радвам, че сме тук. Това е най-важното за нас. Най-добрият момент, в който човек прави нещо. Например, един човек, когато започне да служи на Бог или се предава на Бог, той започва от неговото освещение. Освещаващия се кръвта на Исус. Посвещаваш се в името на Бога и започва живота ти да бъде това, което Бог иска. Има, в Библията се описва, че свещеникът, когато влезе в някой дом и каже свещеникът, аз одобрявам този дом. Казва тогава ръката на Господа. Благославя този. И аз вярвам, че ние сме хора, които сме свещеници на Бога. Аз и пастор, разбира се, ние одобряваме този дом. Не за отхвърлен. Никога. Ако лидерите, т.е. служителите одобряват, свещеника одобри този дом, казва Бог, аз го благославя. Най-важното нещо, че ви го правите като благодарност към Бога. Библията казва, всяко нещо създадено от Бога е добро. И нищо не е за отхвърляне, ако се приема с благодарение. С други думи, и казва, и понеже се освещава, чрез Божието слово и молитва, нищо не можеш да осветиш на земята, просто ще да почерпиш някого, или пък някой колят нещо, поръсват основите на къщата. Тази къща нова ли е? Или построена нова или сте? Построена, но всичко е ново. Амин. И аз вярвам, че ако ние сме тук и одобряваме това, разбира се, че ние сме тук, за да одобрим този дом, не защото е много красив и сте дали много пари за тази къща, а защото одобряваме това, което правите, че вие сте благодарни на Бога и приемате този дом като дар от Бога. Ние не го освещаваме, защото сте го направили много скъпо и трябва да се освети, за да има мира на Господа в това семейство. Ние го правим, защото вие благодарите на Бога всичко това, което ви е дал, и вие го правите принципно по правилният начин. Има определени хора, които, както и казвам, взимат кръв, слагат на основите и си мислят, че тази кръв ще ги защити, ще ги благослови, ще ги освети, но вие го правите по различен начин. Вие вярвате, че кръвта на Исус ще освети домът. Вие вярвате, че молитвата и Божието Слово, което ще изговаряме в този дом, ще бъде осветени в Слово. Амин. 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 Колко време вече живеете в това семейство? От 5-6 месеца. Там ли? 5-6 месеца там. Амин. Трябва да ви кажа, че почти в момента, когато... 80 години. В момента, когато до сега сте имали мира на Господ, до сега сте имали добри резултати в този дом. Но ние вярваме с цялото сърце. След като се молим с молитва, с Слово Бога и ще помажем домът ви, който и да влезе тук, мирът ще се бъде по различен начин, ще бъде много докосващо, ще бъде много благословен. И така нещата, които вие правите, не го правите, защото искате домът ви да изглежда толкова прекрасно, че хората да се впечатлят от него. Вие го правите, защото вярвате, че едно семейство, един дом, който ние притежаваме, или всичко това, което притежаваме на земята, трябва да бъде покрито с кръвта на Исус, трябва да бъде покрито и осветен чрез молитвата на светиите. И аз истински искрен съм към вас, благодаря ви, че имате такова сърце да почитате пастора си, да почитате лидери, които да се молят за вашето семейство и вие да бъдете благословени. Сега някои хора си мислят, но защо викат пасторите да осветят дома или да се молят? Не може ли сега, ние заколихме овца, пример ти казвам, да правихме ядене и пиене? Не, шукар си да седнем, да хапнем, да пинем, а Бог вече благослови дома. Не е вярно. Бог благославя дома, когато ние кажем, ето Господи, това е Твое. Ние сме благодарни на Те и ние искаме този дом. Винаги в този дом да има Твоят мир, Твоето присъствие, децата ми да говорят за Тебе, мъжа ми и аз с семейството си, да хвалим Бог в това семейство. В този дом. И аз благодаря на Бога, че Бог ви е дал време, финанси, здраве, да успеете да зарадвате децата си. Защото много хора в този живот не са постигали нищо и са отминали в този живот. Разбирате. А ние ще благословим домът ви, така че
в този дом да се раждат и правнуци. И вие да гледате тези правнуци, да се радвате на тях. Наистина, да жадувате да виждате успеха на вашите внуци в този дом. Така ви благославя, Исус. Всичко това, което правите, суфра, кавадито дрилас, това е страхотно. Това е страхотно, но това не може да освети дома. Само не може да освети. Колкото и пари да дадеш в църква, не може да освети домата. Единствено да викаш свещеникът, да дойде тук, да издига святелец и така раздела. Молите се, благослови този дом и освети този дом. В момента, когато ние го правим, хората не го разбират, невярващите не го разбират. Но в момента, когато ние го правим, домът вече е притежан в ръката на Господа. Кръвта на Исус ще бъде тук, ще очисти абсолютно всичко. И трябва да ви кажа, че не трябва никога да се страхувате от хора, които са идолопоклонци, отиват и правят в ход приходжи, лячки, баячки, взимат някакви води, нещо, такива неща. Никой не трябва да вярваш, че те могат да хвърлят нещо лошо в твоя двор и да случват лоши неща в този дом. След като ние го осветихме и вие пазите живота си в този дом, запазвате вашето отношение към Бог, живеете принципно за Бог, нещата се променят драстично. Нищо от това, което Сатана ще се опитва да прави в този дом, той няма да успее. Той няма да успее. Има и друго нещо. Ако ние осветим дома, благословим вашето семейство, благословим дома, той вече е осветен, той вече е притежание на Бога. Защо освещаваме изобщо къщата? Ами защото вярвам, че в къщата тези, които ще живеят, са осветени хора. Тези, които ще живеят в дома, ще усетят присъствието, ще търсят Бога в това, в този дом. Както църквата се благославя и се освещава, така правим домовете на всички християни, които знаят за какво става въпрос. И да ви кажа следващо. Когато ние благословим вас и семейството ви, и думът ви, и го осветим с молитва, ако ви не пасне живота си, думът ще бъде оскърнен. Ще ви са, това се бъде важно. Думът отново може да бъде оскърнен. Ако ви вкарвате лоши неща в този дом, думът отново може да бъде оскърнен. Но ако ние запазим нашето сърце, нашето взаимоотношение с Бог, думът ви, Неговото помазание ще почива тук. И вярвам, че братя и сестри, пасторите ви, когато идват тук, вие ще се чувстват благословени от това присъствие. Ние като свещеници, наистина, къде хава-кава, аз го одобрявам в името Исус. Одобрявам го в името Исус. Не защото е красив, а защото го правят по правилния начин. Аз мога да влезна в една стая, която може да бъде с една обикновена стая, обикновена стая. Това е само едно легло и аз мога да влезна вътре и да осветя този дом чрез молитва, защото те го правят с правилният начин, защото те искат този дом. Те напърво са благодарни на Бог и на второ те знаят за какво става въпрос, че ако Бог не благоволи в този дом, как ще раждаме деца, как ще имаме успех, как ще върви бизнеса ни, как ще работи Бог в нашия живот. Всичко това, което имате, трябва да жанвиши. Вие сте го дали на Бога. И ви казвам, нека добът ми да бъде изпълнен не само с Бог, не и присъствието, но и да бъде изпълнен с хора, които са Божии хора. Непрестанно да има Божии хора тук, които да издигат глас и да благославят себе си. Аз ви благославам в името Исус. Разбира се, кръвта на Исус е върху всичко това, което е тук. Да бъде осветено. След това ще се молим, ще помазваме дума с пастора. И вярвам, че след като се приберем, вие ще усетите нещо друго в този дом. Нещо друго. По принцип, аз съм ходил в такива семейства, където преди да се молим, те казват, пасторе, ние сме купили дом, нов дом, нали, заведехме го. Обаче нямам мир, не се чувствам добре, не се чувствам комфортно. Децата ми ги е страх от другата става, от другата стая да спят. Разбирате? Аз съм влезнал в домове, в които хора са живели там и са били идолопоклонци, нали, имало е най-нечисти работи вътре, но когато сме се молили и помазахме дома, нещата се промениха драстично. Аз вярвам, каквото да се случи в този дом, каквото да е направено в този дом, ние вярваме, че нашата молитва и освещаването чрез молитва и слово, Бог ще разтвори и ще премахне всяка нечиста сила. Амин! Амин! Бог ви благослови и ви благодаря за поканата.
че оценявате това, което правим. Ние, аз не съм по-добър от вашите пастор, напротив. Ан по един прекрасен мъж. Всички пастори останали, които го знам, са прекрасни мъже. Но аз ви благодаря за това, че ви почитате като пастор. И оценявате това, което правим. Благодаря ви с цялото сърце. Бог да ви благослови. Желая успех на всеки. Да се учим от тези хора как да постъпваме. Амин! Ей, канала се и колата, пак аз шампанско. Не е нормално. Това не е нормално. Да купиш къща и да чупиш шампанско на тези къща. Не е нормално. Нека да поливаме колата с кръвта на Исус. Къщата ни с кръвта на Исус. Живота ни с кръвта на Исус. От Негото кръв има живота. Амин! И ако Бог благоволи към вас, вие ще бъдете благословени. Амин! Амин! Амин, Господи, благослови. Може да му дам свече? Здраве. Айде издигнем глас и ръце. Тати, ние ти благодарим в името на Исус Христос за това прекрасно съменство. Защото Боже мой, преди свещеника да влезе в храма, те принесаха жертва да осветят това нещо. Но ние знаем, че нашата жертва си ти, Исус. Ти си ни осветил, ти си ни подарил вечния живот, Господи. Затова ние ти благодарим, Боже мой, защото Библията ти казва, Боже мой, където приемат някой пророк или учител или евангелизатор, Боже мой, нека тази награда да пуча върху тях. Тати, ние те молиме, нека това съместно да бъде осветено, помазано в името на Исус. Нека Твоето присъствие, Боже мой, да бъде върху тях и наистина, ако са усещали или ако са преминавали през трудности или проблеми, Боже мой, не че за напред няма да преминават, но знаеме, че Твоята ръка е протегната към нас, Господи. Затова ние ти благодарим, Господи, за този дом. Ние го освещаваме в името на Исус. Нека Твоята кръв да бъде върху в този дом, в това семейство, върху тях, Боже мой, винаги да усещат Тебе в живота си, Боже мой. Затова ние ти молиме, Татко, ние ги благоставим в името на Исус, защото ти си верен, ти си достоен цар. Ние нека Твоето присъствие да тече върху тях в името на Твоя благословен Син, Боже мой. Помазание нека да тече, Боже мой, сила, успех, Боже мой, единство, радост, любов. Нека да тече в живота им, Тате. Ние ти благодарим и Тате в името на Исус, защото ти си верен, си достоен цар. Библията казва, Боже мой, че мъдрия поставя наследство за праведността си, Господи. Праведният човек ще живее чрез вяра. Затова ние ти молим, Господи, нека Твоето присъствие да бъде върху тях и нека помазанието ти да бъде в живота им, Боже мой. Нека, Господи, хората да видят това, което не са виждали до сега в живота им. Промяната, радостта, любовта, единството. Нека, Боже мой, да бъде в тяхния живот. Ти си верен и не само върху тях, но върху тяхните деца и върху децата на тяхните деца, Господи. Ние ти молим, защото ти си Бог, Бог на поколението. И ние ти молим в името на Твоя възлюбен Син, нека помазание да тече в името на Твоя възлюбен Син, Тати. Защото ти си верен, си достоен цар и ни ги предаваме в Твоята ръка, както Боже мой, Божи човек предаваше агнето в ръката на Христос. Така не ги предавам в Твоята ръка, Господи. Нека Твоето присъствие да тече, Боже мой, в името на Твоя възлюбен Син и нека помазание да тече в живота им, Тате. Ти си верен, ти си достоен цар и ние ти благодарим, Господи, в името на Исус Христос. Ти благославяме с сила, с почет, с любов. Нека да тече и радост в живота им, Тате. В името на Исус ти благодарим, Господи. Ти си верен, ти си достоен цар. Господи, прилагам кръвта на Исус върху техния дом. Да, Боже мой. Прилагам кръвта на Исус върху съпругата му. Да, Боже Исус. Прилагам кръвта на Исус върху моя брат. Прилагам кръвта на Исус върху децата. Прилагам кръвта на Исус върху всяка стая, Боже. На праговите на този дом. Защото вярваме, че чрез молитва и слово в този дом всичко е осветено да е влад. Отдавам ти слава, че ти ги помазваш. Сърцата им са благодарни, че те са успели. Но нека благодарят само на теб, Исус, че ти им даде тази наслада, да се наслаждават в живота на това благословение. Господи, ти ги видя преди създанието на земята. Да живеят заедно, да създават бъдеще, да имат деца, да имат семейство, да изграждат този дом. Но те молим, ти бъди Бог в този дом. Ти бъди център на живота им.
Ти управлявай живота им, финансите им. Ти управлявай бизнеса им. Ти управлявай, Боже, характера им. И нека дарбите им да бъдат благословени за всички. Прилагам кръвта на Исус върху всички тях. Върху внуците им. Върху правнуците им. Нека снахи да дойдат и да раждат, Господи. Нека внуците им да раждат внуци. Нека те да видят това и да се радват. Нека те да чуят това и да хвалят името ти. Отче, в името Исус, като свещеник, одобрявам това, за което съм се молил. Одобрявам и, Господи, защото кръвта ти вече е тук. Кръвта ти вече очиства. Пъси го от всяка демонична сила. Пъси този дом от всяка демонична сила. Пъси децата им и тях от всеки демон. Господи, благодаря ти, че има сила в те, милост в те, в техния живот. Отдавам ти слава. Отдавам ти слава. Отдавам ти слава. Ще отидем отдолу, догоре ще помазвам правилото да добавя. Не може. Пишу. Ако е това помазанието, да, но някакво. Но седа ми къщата, когато помазахме, дока около 10-15 пастора, моят дом също. Там, където изсипа на помазанието, остана там белик. Цял живот печел това белик. Че е бил помазан този дом и светен. Светия помазан. Амин. Амин. Хайде. Хайде, това вече. Не мога да бъда вече. Само ти мога, само твоите ангели да излизат и да влизат, Боже, и да има повече да е Боже. Помазвам прага на тази страна. Вярвам, ще помазваш. Това помазване ще трябва. Ще трябва. Амин, амин, амин. Нито един демон да не се приближава в този дом Божи. Нито една нечиста сила да не се приближава. И вярвам, че ти си благослава. Освещавам този дом Божи. Чрез кръвта ти, чрез милостта ти, Боже, чрез кръвта ти, чрез милостта ти, Исус. Благодаря ти, Боже, че аз съм и никога не съм. Благослава ти, Боже, помазане, Господи, в името на Исус, помазане, Господи. Нека да се чул Тебе свято пише, на Твое помазане да изтрива живота ми, Господи, ти си верен, ти си достоен, Цар Дах. Ти си достоен, Цар Божа мой, и ти моля, Господи, нека Твоето присъствие. А Боже, нека да си прави на мен. Окей, искам Тя памета. Боже, ни ти моля, ме Тате, в името на Исус, за Твоето присъствие, Тате, в живота им, ми ги помазваме, Боже мой, с помазане и със сила в живота ми, Господи. Ти си верен, Боже мой, и ми ги предам в Твоята ръка.
какво ще ти казваш, това което е светено, вече е посветено. Сега! Нека твоето присъствие да се чувства точно сега. Нека да усетят Тебе през всичките дни на живота си, Господи. Никога, никога, никога назад, Господи. Никога, никога, Господи. Моя Бог си Ти. В името на Исус, в името на Исус, огън, Господи, огън. Огън да усещат Тебе точно сега, точно сега. Тебе да усетят. Предавам ми в Твоите света. В името на Исус, Боже. В името на Исус. Лоре, кеда, баба, сата, лара, баба, я са. Лоре, ми се усела, на Исус, Боже, Исус. Кеда, баба, сата, лара, баба, лара, сата, лара, баба, сата. Успех на тече Божен живот, на Хмизан, че живот на Божен. Хмаги! Не, най-малко, което човек може да направи, да благодари на Исус, защото здравето, чудесата, това, което Той прави в нас, е неизразимо. Затова вярваме, че ние сме се събрали на това място и ще се молим за храната и вярваме, това, което ние благословиме, вече е благословено. Алелуя! Тате, ние те молим за храната, нека да бъде благословена, Тате, полезна за телата ни. И нека Твоето присъствие, Тате, да тече в живота ни. Господи, ние приемаме тази храна с благодарност, с радост и с веселие, Боже мой. Тате, ние те молим в името на Исус, нека да стигне до най-човека, който има нужда, Господи. Ние те молим в името на Исус, както благослови рибата и хляба, така благослови храната ни, Господи, да стигне за повече хора, Господи. Ние те молим, Тате, в името на Исус и ти благодариме за храната, която ние даваме в Твоето име, Господи. Всички казваме Амин. Амин, Господи. Мое да идете. Амин. Мой да е дете. Тука е ждетка. Тетко? Брат ми, Цеца. Цеца и Коста. 50 лева във медена. Върника. И баба Балкана 30 лева. И баба Балкана с ти вестита. Бог да го благослови. Този казан е от мене, майка ми и от сестра ми. Я да го видим този казан. Къде е? Този казан ще храним хората от църквата ще храним. Да го ползва със здраве. За внуци, със здраве. Да, готви, да прави хубави мачки. Не. Готви. Айде и чао. Айде, Арко. Чаши. За това начин дола празно, винаги пълна. Ай, Руси не скири, да, и ромни екстерни. Я хорошо ставала. Скири ромни, а тогда сме и чашки. Завечай, да.
Мару и сито ми е. А че му стърете? Аз съм пастор е мой. И кога ще ли имаш рамен за теб? Равна тъпи са ли имаш рамен? Тучало. Моро чало причало 150 лева. Анда Ирландия. Ирандия. Хатмалги. Винаги. Апа, дойде най-доста пекава. Кота, вот, на пекава. Кота, вот, на пекава. Чакай, там гонала на некои лика. Не шла знак хадам. Ясно. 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 Зори. О, чакай да го. Прави нам слава. Да. Айде. Айде да са живи и здрави. Седем опет по. Сам се знам, Арсо. Арсо. Арабки кинт киматори. Исуи, хабисайли. Хабисайли, Исуи. Спасибо.
Бори Христина Мучаво Арив от Пилис, 100 лева. Че Бог дава благословия. Емер, ханамика, нека шуман джанан. Еме, сомай са, дала тук. Ма, оле, и седа. Оле, бутиш седа. Седа, да, стоп. На крова си. По Петков. Сина, я. 30 лева. Сама кава, я не ти помогала, кайден. А ваши суетели в пани. А это он Саскове все там. А там Андрей. Чаши, суети на горта чаши. Чаши има там. 30 лева? Да. Не, нори, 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 нори. Хамисали и суети. Я тебе говорю. Не, тъпай глата и по-силно. Или едно по едно. Айде го. Ай, за откима беше на тъхна. Дай да я овчиля. Той раз, мая. Ана катера. Да, си ми е тал. Не, не, добре, добре. На стената е, хората ги битат на стената и не влиза иглата, нещо. Това стоя е 100. Това стоя е 100, това е. Овадил за идешка, това на 50. Покрасил за идешка 50. Това е. Име тава 30. Бог да благослови, сте живи и здрави. Вас също, моите очи, и чак най-вече. За семействата им, да се живи и здрави. Умени! Да, помогла на 500.
Já sabe que vou te falar. Ah, é deu tipo a bicicleta. Смайл! Като това, Никола? А, не пречи на един ъгъл и там. Е, не мога да махам колата! Не, няма да е тая. Чува си, живете в Селена. Биби! Оголшил с мълръвно с корана. Лево! Лево! Аманда, стари си. Айде, чашки. Чашки. И... Не познавам хората, обаче 100 лева дадаха. А, така. Това е една фабрика. Това е слива. Ама така, и си нещо, Андре, само кашон. Та путрас! Та путрас! Обърна си, благословия в този дом, все така, радост, мир и любов. Мерси. Там ставаш и за... Е, ставаш и еди... Как си коя не е? Так, скаш ли коя? И кромчика, 50 лева. Да продава полчик дрехи. Амин. Ала, не кого-то няма.
Ей, опащам превоза за утре и камера за шкода, камера. Опащам буми и превози моро. Това е. Нека да е жив и здрав, Бог да го благослови за цялото семейство. Ей, камера ще ви пиша. Камера, шея, обръщайте внимание на стъпките. Най-добре. Айде, йо, най-добре, Лёш. Забелай, бати. Сяде. Дърча, дърча. Гондола, Иван, Ибрам, и Ташка. Голям проблем. Ще ги шпаковам и спокойно. Не му каузи, брат. Жив и здрав, бати. Отчувам, бач, пес. 20 лева това оправо опеткост. Са стове сотаво. Бог да го благослови. Жив и здрав, бати, бач, пес.